Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Woodhead TV и днес ще ви покажа какво е Hearthstone. В самото начало, когато играта се обяви от Blizzard, аз нямах никакъв интерес към нея, смисъл просто чух: вау, Blizzard ще правят игра с картички. И аз казах: голяма рад. След това почнаха да задири от стримове и така нататък. И честно казвам, въобще не се интересувах от играта. Гледах няколко стримове, но честно казвам, не разбрах какво става в играта, защото никой, който стримваше играта, не обясняваше точно какво правят картите и така нататък. И в крайна сметка, Funky Monkey от чата на стрима ми реши да ми даде код. Активирах играта и играта ми харесаха адски много. Също, извинявам се, нямам глас, болен съм. Играта ми харесаха адски много. Сега, нека покажем какво става. Това е първоначалното меню за момента. Играта в момента мисля, че вече е Open Beta, така че не му убивайте, ако не е Open Beta. Някои хора казаха, че е, някои казва, че не е. Аз, тъй като имам код, не се интересувам много. Окей, нека обясним копчета. Шоп! От тук може да си купувате сета карти, които включват 5 карти, като една от тях задължително ще бъде Rare или по-добра. Все още не съм много нати с редкостта на карти, така че мисля, че има комуни, рерове, легендари и така нататък, като някои се намират все по-рядко и по-рядко. Но добре. От тук може да си купувате, нали, тестета карти, като може да ги купите едно тесте за 100 голд, който печелите като играете, две тестета за 2,69 евро, 7 тестета за 9 евро или 40 тестета за 45 евро. Което е адски много пари, но са адски много тестета. Тук имате квестове, всеки ден ви се дават по един квест всъщност, всеки ден ви дава по един квест, който ви дава злато като го завършите, например: победи 3 игри с всеки клас, победи 5 игри с шаман или варлок, или победи 5 игри с Priest или Warlock. Ако се чуете за какво става дума, Priest, Warlock и така нататък, това са различните класове. Играта има 9 класа: Mage, Shaman, Druid, Paladin, Warlock, Hunter, Warrior, Rogue и Priest. Като всеки от тях има карти, които може да използва само той. И всеки от тях има специален, как да кажа, скил, нали, специално умение. Mage-а може да прави по едно демидж на противников. На противникова карта или на героя му, нали, за 2 мана. Шамана може да спауни тотем, който да хилва, да ви пази, да ви увеличава, нали, демиджа на магиите и да бие. Друида получава едно армор и едно атака, което значи може да убиете някакъв противников крип или карта, която има само едно хилт. Паладина спаунва малко войниче с статове 1-1, което, нали, може да се използва по най-различни начини. Warlock-а жертва 2 от хелта си, за да изтегли карта, което е много хубаво, честно казвам, особено ако изоставяте с карти. Hunter-а прави 2 демидж директно на противниковия герой. Warrior-а получава 2 армор. Rogue-а получава оръжие, което има 1 демидж и може да се използва 2 рунда. И Priest-а хилва 2 хелт на герой или минен карта. Не знам как да ги наричам. Най-вероятно ще са крипове. Така. Какво друго има? Open Packs. Ето тук се отварят тестетата с карти, ако случайно имате такива. Хващате ги, пускате ги тук, натискате и получавате 5 карти, които може да обърнете и да видите какво има. В My Collection може да разгледате какви карти имате и може да се направите тестета от тук. Например, тук мога да разгледам всичките си карти за други. Тези карти могат да бъдат използвани само от други, освен ако не са откраднати от някой друг клас, като, например, Priest-а, който може да краде карти от противниковото тесте. Има и златни карти, които, доколкото разбрах, са само визуални. В смисъл, картата, която е златна, просто изглежда яко, защото е газария. Така че, да, много ни показват златните карти. С малко ще обясня точно какво правят, нали, самите карти. Имате най-различни карти, например, направи едно демидж, хилни 8 хелт, хилни 8 хелт златно, направи 5 демидж, стигли карта, направи 4 демидж на един миньон и всички. 4 демидж на един миньон и 1 демидж на всички други. Имате карти за Hunter, имате карти за Mage и така нататък, нали, на различни карти. Като има доста, нали, в играта няма много карти. Картите не са изключително много, както, например, мисля, че в Fugo имаше изключително много карти, които се запомнят трудно, но тук няма много карти. В смисъл, повечето карти се запомнят лесно. Началото, като играете, ще свикате: what the fuck ми изкара то, това е супер апното, след това ще осъзнаете, нали, че и вие може да имате тази карта скоро, ако се падне. Например, има и карти, които не могат да се изтеглят поред маната им, но те имат бонус. Колкото по-нацени герои, толкова по-малко мана искат, то голем, което значи, ако съм на 10 хил от тази карта, е безплатна. Това е много силна карта.
Нека се върнем. Аз всъщност забрах да кажа нещо още от сега. Има и крафтинг мод. Ако случайно искате някаква карта адски много, но нямате, може да използвате вашия Arcane Dust да си крафтните картата. Наскате Create, вземаме 100 Arcane Dust, тази карта вече е ваша. Също така може да чупите повтарящите си карти за Arcane Dust, но не дава много. Така че, например, каква е тази карта? Тя иска 1600 шибан Arcane Dust. Вау. Това е карта според мен. Всъщност не знам, не съм я виждал никога в игра. Има доста карти, които не съм виждал никога в игра. От тук може да си правите тестета, натискате New Deck, избирате си например кой клас. Аз нямам хубави карти за Warrior, но ще изберем Rogue. Хайде, ще покажа сам как се правите с те. Изкарвай всички карти, които може да ползвате, например това, това. И си слагате карти, докато не стигнете 30 карти, след което тестето ви е готово. В момента не избирам нали най-хубавите карти, просто избирам как сам да ви покажа, нали може да вземете това, ето малкият Assassin, Defias, което е хубава карта. Спринт е хубава карта. И тук вече може да си имате неутрални миниони, които да използвате. Да се напълните тестето. Тези миниони са разрешени да се използват от абсолютно всеки клас. А тези карти, които са тук, се използват само единствено от Rogue. Нека не съм долу, но искам да ми запълниш тестето. Ставам се някъде да го махнем. И нека да идем back. Сега, какво има тук? Play! Ако не сте play, имате две опции. Да играете casual, което е просто за кеф. Или ранкът, което е същото, но просто ви учета победите, в смисъл колкото повече биете, толкова повече ви се качва ранка. Но, имайте преди, че на ранкът хората супер много трайхардват и когато стигнете по-висок ранк ще ви се изкарват легендарни карти, които никога не сте виждали, които ще ви потрушат от бой. Така че преди да отключите много хубави карти и да се направите много хубаво тесте, ви препоръчвам да не играете много ранкът, защото ще стигнете до едно положение, където просто ще почна да ви убиват и си останете на него. Кей, желай за кеф. Препоръчвам ви го, ако играете самото начало, препоръчвам да играете casual или срещу ботове, но ботовете според мен са прекалено лесни, затова ще играя с тях, за да не падна. От тук се играе с ботове, натискате practice, избирате си тесте и избирате противник, но искам да обясня за арената, което е най-интересното нещо. Така, арената се отваря от тук. Добре дошли в арената. For the deck from the crowd and see how long you can last in the arena. Сега, нека да обясня нещо. Помните ли, че преди малко ви казах, че за 100 голд може да си вземете едно тесте карти? Какво стане, ако ви кажа, че може да дадете 150 голд, да получите едно тесте карти, 300 голд и две, да кажем, много яки карти? Звучи ви прекалено хубаво, за да е истина, нали? Но всъщност това е така. Може да дадете 150 голд, да влезнете в арената и ако победите много пъти, буквално не стига, че ще спечелите тесте, може да спечелите и повече злато, сколкото се започнали. Арената е следното нещо. Дават 150 голд и играта ви предлага 3 класа, например Mage, Warlock и Warrior. Ви си избирате Mage, защото е опнат. И след това играта почва да ви предлага 3 карти. Играта ви предлага 3 карти и ви си избирате една от тях. Тя отива в тестето ви. След това ви предлага пак 3 карти и ви избирате една от тях. Тя отива в тестето ви. Така докато не съберете 30 карти във вашето тесте. След което вече може да се биете в арената. Това е според мен забавно, защото всеки път играете с различно тесте и много трябва да внимавате в самото начало какви карти избирате, защото нали, не искате да отидете в арената и да имате някакви мега молни карти, доколкото противниците ви са, нали, когато противниците ви са избрали някакви супер яки карти и ви чупят от бой. Но, когато си направите тестето, влизате в арената и почвате да играете. Имате право на 3 загуби. Ако загубите 3 пъти, излизате от арената и ви се дават наградите. Ако, да кажем, станете 9 победи и 3 загуби, ще имате много хубави награди, нали? Това ще е едно тесте карти или две тестета карти, злато, Arcane Dust, рандом, хубави карти и така нататък. Така че колкото повече биете, толкова по-добре за вас. Доколкото разбрах, ако стигнете 7, си избивате парите. Така че ако стигнете 7 победи, вече сте на печалба. На мен за момента рекорда ми е 5-3, 5 победи и те загуби, тъй като съм мега слаб на арена и по принцип само стигам до 5 преди някой да ме щупи от бой. Но, пак е забавно и не губя адски много голд, когато си купувам тестетата от тук, така че това е най-забавното нещо, което ви има в играта, поне според мен. Така че ви препоръчвам да съберете златото и когато станете по-добри, като гледате стримове, гайдове и така нататък, да играете на арена, за да не си губите парите. Сега ще играем практис. Вау, 10 минути само говоря за минутата в играта. Нека да играем с Hunter. Ще играем Hunter и ще играем срещу Expert Bot. Ще играем срещу... Какво да играем всъщност? Срещу Warlock, така го контрираме много духовно. Така, Mentally Preparing.
Макю преди го нямаше. Може би от новия апдейт. Рексар versus Гул'дан. И сме отново на най-любимия ми борд, най-любимото ми поле за игра. Така, сега нека да обясня. С началото ви дават 3 карти, или 4 карти, зависи кой сте, но не му дава 4 карти. Сега може да изберем кои карти да запазим и кои да хвърлим. Тук пише колко демидж имат, колко хелт имат, нали, това е специалното им умение, така да кажем. Например, тази карта е таунт. Когато я изкарам на полето, тази карта задължително трябва да бъде убита, за да може противника да нападне мен или другите ми карти. Тази карта дава Random Beast Companion, което може да е едно прасе с 4 damage и 2 health и charge, което значи може да нападне веднага. Нека да обясним само charge. Charge. Ако изкарам тази карта, тя веднага може да нападне. Трябва да изчаква до следващия рунд. Но ще я махна, тъй като иска... Извинявам се с това. Тъй като иска 6 мана. В началото започвате с 1 мана. Първия рунд имате по 1 мана. Втория рунд двамата имате по 2 мана. Това 3 мана и така нататък, докато настигнете 10 мана. Така че в началото ми трябват по-леки карти. Тая карта ще запазя, защото може да стане хубаво комбо с нея. И ще хвърля чарджа, тъй като 6 мана е доста. Ще запазя и таунта. Така, изкарахме още един чарджер, който е лошо, защото не мога да изкарам нищо хубаво първите няколко рунда. Сега, в него е стотинката. Който е втори, има една стотинка, която иска 0 мана и ви дава 1 мана. Така че реално той може да ме настигне един рунд, тъй като играта е така направена, че винаги аз ще съм първи. В смисъл, каквото да стане, аз ще съм първи и той ще трябва да ми отговаря. Но с стотинката един рунд, той ще може да е равен с мен, нали, маната ни ще е равна. Сега, не мога да направя нищо, така че давам ентърн. Нямам какво да изкарам, не мога да пусна нищо. Давам ентърн. И той ми изкарва Shiban Blood Imp, което е лошо. Та карта в момента е стелтната, сега нека да обясняваме. Та е хубаво, този да изкарвам хубави карти, които трябва да обяснявам. Стелт. Минен е стелтнат, което значи, че той не може да бъде нападнат. Та карта не мога да я пусна скил. Не мога да и пусна магия, не мога да ударя, просто нищо. Та карта ще седи тук, докато тя самата не удари или не убива с някаква алоя магия, която за жалост май нямам. Но проблема е, че пак тази карта дава на всички други минени плюс 1 хелт, което е лошо според мен. Така, сега две опции. Едната опция е да го оцеля за 2 демидж директно по него, което е хубаво, защото той трябва да се жертва 2 хелт, за да изтегли карта. И аз го контрирам до някъде, защото колкото повече му цокам хелт, толкова по-малко може той да жертва. Ще изкара ето това пиле, което има следния бонус. Ако случайно изтегля бист на полето, нали, изкарам бист на полето, ще изтегля карта, което е хубаво, защото следващия рун ще мога да изкарам... О, не. Ей, как ти е това? Това беше много хитро. Добре, това беше много лошо. Видах, че стане. Искам да се запазя пилето, след което да изкарам бист мечката, която имам. И с нея да се опазя, но... Това явно няма да стане. Сега, той иска да ботим, което е карта, която иска 1 мана, но цели 3 хелт, което е хубаво според мен. В момента е 3 хелт. Сега въпрос е какво да направим. Може да изкараме топ пич и да чарджим и да убием тая карта, защото тая карта е доста здрава. Другата опция е да изкараме таунт, който веднага следващия рун ще умре от тази карта, така че най-вероятно ще направим така. Но искам също така да разкараме тази карта, тъй като ще продължи да бъфи неговите карти. Вау! Слеше. В момента той се набъфи карта с плюс 4 плюс... What the fuck? Вау! Той се набъфи картата мега зловещо. И... Направо ма счупи от боя. Прасе! Добре, не е прасе, но пак по-добре. Таунт. Таунт с 4-4. Сега ще ви обясня каква е схемата. Значи, тъй като това е таунт, той задължително трябва да... Ако изкарам в момента някаква друга карта, ето тук, той ще бъде задължен да убие таунта преди да може да удари нея или мен. Четка, да? Но, сега какво ще направим ние? Ще ударим тази карта, защото неговата карта се, в края на всеки негов рунд ще спамва по един такъв имп, като се цири по едно хилд, което според трябва да приемам, любо ще убия. И ще изкарам още един Beast Companion.
който какъв е. Още един таунт. И... Добре, не знам дали това е разумно решение, но... не искам да го бъфи. Така че ще го убия страх, май да няма още бъфа. Въпреки че той се скъби и двата бъфа ме наливам, така че... Да. В момента се цоква 2 хелта, за да може да стегли картата, като явно иска да му настигне. Ще изкара съкъбъс. Съкъбъс. О, хвърли хубаве си бъф. Сега нека обмислим какво има. Имаме Kill Command, който прави 3 демидж, но ако имам бис на полето, прави 5 демидж. Окей. That's nice, I guess. Нека използваме Kill Command, за да убим тая. И да се запазим двете живи неща на полето. Нека го ударим за 5 демидж, да се върнем след. Таунтовете ни. Сега той изкарва таунт. И се цоква пак. Но този таунт не е чак толкова зле. Ама вижте сега. Вижте къде идва самия проблем. Той изкарва таунт, който има едно атака. Вие си кажете, нали, голяма работа, ще го удариш, ще го убиш. Да, но... Да, но ще трябва да жертвам... Две. А не две. Всъщност 4 демич няма да мога да бъда, няма да мога да му вкарам на него, така че това е лошо. Сложим това куче тук. И тия копелите ще се набъхат до 5 атака. След което... какво може да направим всъщност? Може да използваме чарджа. Кой ще е да е по-добро решение според мене. Let me think. И, колко демидж имаме? 10. А, всъщност ние ще го убим направо. Ще използвам това, за да му убия таунта. Ще насоля героя. И вече той някакво да направи, защото просто мога да се го целя няколко рунда с това. Яп, май бихме. Бихме бота. Еми, съжалявам. Искам да го убия така. Също като може да седите до матки. Виктори, ей, бихме бот. Много съм голям професионалист. Добре. Нека да играем с Паладин. Въпреки че няма много хубавотисте. И ще играем срещу... Няма да е срещу Рок. Няма да е срещу Друид. Ай, шаман. Надявам се, че разбрахте как работят картите. Когато една карта удари друга карта, и двете карти си правят демидж, когато има хелт оцелява. Което е интересно всъщност. Мисля, че на Юго не беше така. Добре, не искам Култмастър, тая карта е хубава. Тая карта в края на всеки мой рунд ще даде по едно хелт на някой мой миниан. Също така, това е хубава карта. Бъфите един миниан до 4-4. О, това е оръжие. Найс. Тая карта няма смисъл да я варя. Тъй като тя няма да може да бъфи сама себе си. Добре. Ще изкараме. Ето това е специален скил. Спалваме едно е такова. Злокобно нещо. Добре, това е проблем. Вау, това също е проблем. What? Добре, нека помислим. Ако изкараме тая... Бъфен това, то ще умре. След това ще може да умре. Но ако изкарам Харвест Голем, той ще трябва да умре два пъти. Също така, нека да обясня само. Неговата, ето тази негова карта дава 2 демидж на миниан за тоя рунд. А тази негова карта има Wind Fury, което значи може да удари два пъти. Аз ще убия, защото от тази карта съм паднал много лошо. Това е, това не е хубаво. Всъщност, жалко. Сега, нека да обясня какво направи той. Много лошо направи, оба това направи. Lightning Bolt, Overload, което значи другия рун... Тъй като той използва Lightning Bolt с Overload, това значи другия рун той ще има малко мана. Но аз имам оръжие, което може би е най-разумното нещо, което мога да направя в момента и да убия Дракона. Това оръжие прави 4 демидж, може да се използва 2 пъти и ми хилва героя за 2 хелта всеки път, когато удари. Да ви си кажете, но готик, защо използва 3 хелта, за да убиеш това миньон? Оф, fuck you. Нека да правим така, нека бъфим дракончето. Дракончето не може да бъде нападнато
с магии. Топич също мога он Фюри, кое значи може да удари два пъти, най-вероятно ще удари него. Така че няма да си вкарам демидж, тези са хилна за две и той ще направи две. Да, на полето имаме общо 7 демидж. Аааа, фак йо! А, добре. Не знам защо не обиня. Така, сега нека разгледаме нещата. Той има 3 хилт. Той има 3 демидж. Ако този удари този, този ще умре. Това няма се струва. Но ние може да го бъфим до много. А не също, не можем да го бъфим, верно? Това пич не бачка бъфовете. Blessing of the Kings не работи върху него, това беше интересно. Но нека изкараме това пича да го бъфим. И нека изкараме тази пичка. И нека директно да ударим по него, моят тъпо за 6 демича. Не, трябваше да бъфиш него тъпа карта. А всъщност Влад той го не е. Това беше... Да, не разбирам какво прави това бот. Вау. I must kill the doggy. Нека помислям внимателно. Много не искам да убивам тая, но най-вероятно ще трябва. Освен ако не я бъфя. Тогава ще оцели. Опич може да убие това. Мога да изкарам много такова. И... пфф... да жертвам. Това така. След това... това е най-вероятно ще умре следващия рунд, което е неразумно. Йей, поне това стана 4 хилт. Бай бай, това беше неразумно. Как тебе? О, изкара брадва. Той има брадва! Ау! Хилинг тотем. Това не е хубаво. Не може да е проблем. Whenever I'm in an attack. Ааа, пак няма да го бъфа. Да, нека направим, така. Ще направим така и ще убим този хилинг тотем. За да не може да е това. Тая картичка, както казах, не може да бъде... не може да се използват магии в нея. Бонусът на тази карта е, че когато пусна магия, тегля карта. А пък бонусът на ета карта е, че когато някой от моите карти умре, тегля карта. И в момента имам 9 мана и ще направя така. Ще изкарам Кълтмастера, който, както казах, когато изтеглите карта, когато ваш миниан умре, теглите карта, ще изтегля този пич, който пък получава бонуси, според това колко миниан има на полето. Той ще стане 9-9. След което ще жертвам тоя пич, за да изтегля карта, тъй като той не е много ценен за мен. Ще изкарам също това хубава карта. И ще ударя с... всъщност не. О, нямаме мана, жалко. И ще наливаме по гърлама. Имаме и карта, която всеки път, когато не... напускаме на някакъв минен, всеки път, когато той удари, аз стегля карта. Което е хубаво. Така той спална тотемче, там тотемче, което ще трябва да убием за жалост, но ние бихме между торнс. Да, бихме много. Бихме адски много. Да, правя така да изтеглим още на карта. Теглим карти, защото той напада. Теглим карти, защото той умира. Теглим карти, защото изкарваме тая. Бъфим тоя пич, защото можем. И удряме много завещо. За цяло сега може въобще да не разберете за какво става дома. Аз обяснявам карта са, нали, някои карти бъфят хелт, демидж и така нататък. Други карти, нали, когато мой милиан умре, тегля карта. Което е хубаво, защото тази игра трябва да имате възможно едно карти в ръцете. Ако изостанете както него по карти, защото както виждате, нали, той има сам две карти в ръцете, аз имам адски много. Това е много лошо, защото някак да компенсира за минените си, които жертва. Нали, по принцип е хубаво, ако изкарате една карта, и той жертва 3 карти, да кажем, да убие, вие сте спечелили реално 3 карти, вие сте реално сте 2 карти над него, доколкото помня. Така че,
Това е най-разумното нещо. Друга карта, да си ползва възможно една много карти, след това той да не може да убива вашите миньони или да контра нещата, които ви бавите. Така. Клипът стана сравнително дълъг. Надявам се, че съм обяснил абсолютно всичко и не съм изпуснал нищо в играта. Ако имате някакви въпроси, оставете коментар под клипа, ще гледам да отговоря на всички. Имайте предвид, че не съм най-добрият играч на тази игра. Все още има карти, които не знам какво представляват. Не съм, даже има карти, които не съм виждал в игра. Значи да. Но, това е всичко от мен. Ако случайно искате да гледате как падам на арена, може да цъкнете линка отдолу под видеото. Всеки ден в 7:30 стримвам в Twitch. Най-различни игри, Hearthstone, Just Cause 2, The Binding of Isaac, рядко вече, тъй като не е излезнало новата версия, но стримвам всякакви игри. Раздават си игри, чати се с мен, така че ако ви е интересно да ме гледате, може да дойдете да гледате на живо. Това е всичко от мен и бай-бай!